Сега, ефекта Тейлор Суифт, знаете, че тя започва турне в Европа. Оказва се, че много американци ще пътуват до Европа за нейните концерти. Турнето започва от Париж. Ще бъде на 18 места в Европа. Та много американци, оказва се, че примерно залата в Париж, в която пее, 20% от билетите са продадени на американци. Защо? Защото билетите в Съединените щати били много скъпи заради разни допълнителни такси и данъци, които се плащат върху продажбата на билети. И за голяма част от американците всъщност било по-изгодно да платят $1500 за самолетен билет плюс нощувки 2 или 3, плюс билет за концерта, отколкото същите $1500 да ги дадат само за билет, например, за концерта и в Майами. Така че много американци ще последват и на Стария континент, въпреки че те могат да следят турнето и на живо през този филм, който през стриминг платформата Disney+, документален филм, който се излъчва за нейните фенове.